Около този инвестиционен проект се натрупа много напрежение. Село Върбовка, Великотърновско, за завода за каменна вата, но всички разшифроваха за това строителство, за данните, които бяха попълнени, някакво друго намерение, за което ще разкаже господин Пандъков. Здравейте! Здравейте! Вие участвате последователно в съветите, които взеха решение да подкрепят проекта и сега решението за оборването му. Тоест, би трябвало да говорим и за времето, когато му беше дадена зелена светлина. И защо това се случи? По принцип, тъй като противниците на проекта са около 20 000 български граждани, които протестираха през тези месеци. Да, всъщност противниците са много повече. 20 000 се подписаха със своите лични данни в организираната подписка в общините, в които тя беше стартирана. Но тяхната бройка надхвърля много повече. За мен е голям въпрос как успя на първия експертен съвет изобщо да бъде дадена зелена светлина на проекта. И много се радвам, че директора на РИОСВ не се съобрази с решението на съвета и позовавайки се на особените мнения и поставените противоречия по време на първия експертен екологичен съвет, насрочи нов такъв и междувременно се събраха много повече аргументи, много повече доказателства и се даде възможност на заинтересованата общественост да участва в процеса на вземане на решения, защото преди това тя беше прескочена умишлено. Може ли да кажете видимите белези, че се подготвя нещо, което заплашва сериозно екологията на вашия край? Може ли да кажете видимите белези за несъответствие между това, което се декларира и тайния замисъл? Аз лично разбрах един ден преди самото обществено обсъждане за съществуването изобщо на този проект. Този проект повече от година преди това е фигурирал в бъдещите проекти като инвестиционно намерение в община Павликени, като той е фигурирал като проект, който предвижда инсталиране на някакви възобновяеми източници на енергия или нещо от този сорт беше. И едва точно преди самото обществено обсъждане се разбра, че този проект предвижда енергоизточник, който да захранва инсталациите за производство на каменна вата, но този енергоизточник ще се захранва с два котела, работещи на отпадъци от нашите битови отпадъци, гориво от отпадъци, наречено RDF. Модифицирано гориво от отпадъци и неговото количество се оказа точно толкова, колкото към този момент е количеството, което цяла България, всички регионални системи за управление на отпадъците биха могли да произведат към момента, в който беше разписан проект. Това е едно чудовищно разкритие. Даже вие пишете доста на време, че става дума въобще за управлението на отпадъците в цяла България и за съдбата на целия район. Да, всъщност тук хората от Централна Северна България щяха да бъдат жертви на едно бъдещо 30 годишно вървение в обратна посока на управлението на отпадъците. Защото за да функционира този проект, би трябвало всички общини да преработят своите планове за управление на отпадъците, да се измени националния план за управление на отпадъците, да се прескочи закона за управление на отпадъците и да се работи в противоречие и на европейските директиви, за да се създава нужното гориво на този завод и всички ние да инвестираме в инсталации, които да го произвеждат и всички ние да му плащаме транспорта от Бургас, от Смолян, от Свиленград, от Сандански, от Стара Загора, от София до Павликени, за да може там да бъде изгорен. Това е безумие.
Наистина безумно. Това е свързано с кариерата на Румен Гайтански, повече известен с прозвището Вълка, но нека да видим неговата гледна точка, доколкото тя е била изповядвана там във ваши среди. Той как обясняваше всички тези огромни запаси от модифицирани боклуци, които трябваше да се горят във Върбовка? Представителят на инвеститора, което се явява дружеството Петрургия, всъщност постоянно повтаряха едни такива като заклинания, как това е екопроект, как това е кръгова икономика, но когато ги попиташ защо, когато поставихме множеството противоречия с екологичните проекти, с начина по който ефективно да се управляват отпадъците, никога не се стигна до отговор от тяхна страна. И те лежаха изключително много на решения, които са давани от страна на ИАОС, т.е. Изпълнителната агенция по околна среда, за това, че те използват най-добрите налични практики. Всички цитирани количества и качества на пречистването бяха взети от производителите на самите технологии, които щяха да използват, и бяха с данни за отпадъци от модифицирано гориво от отпадъци, които са от Нидерландия, Германия и Дания, където сметосъбирането и сметоизвозването е едно съвсем различно ниво и там могат да си позволят изгаряне на отпадъци, естествено не в такъв мащаб, какъвто беше предвиден тук, и не да карат от цялата си страна отпадъците на едно място да ги изгарят, но те до голяма степен могат да гарантират, че в тяхното гориво от отпадъци няма да се съдържат опасни отпадъци и то ще бъде висококачествено, достатъчно сухо, с достатъчно висока калоричност, за да се постигат температури на изгаряне и да се постига пълно изгаряне. Защото най-опасното нещо при изгарянето на отпадъци е това да не се постига пълно изгаряне. Тогава всички опасни вещества се отделят в околната среда и се образуват още по-опасни, които преди това ги няма в самите отпадъци. Като например някои устойчиви органични замърсители, като диоксини и фурани, които всъщност са едни от най-токсичните вещества, които не се срещат естествено в природата, те се създават изцяло от човека и които се натрупват и десетилетия напред. Тяхното значение за увреждането на човешкото здраве, за увреждането на почвите, на водите, на селскостопанската продукция, за ракови заболявания, за автоимунни заболявания, за дисфункции на жлезите, ще се засилват дори и когато след 30 години самия завод престане да функционира и мястото бъде рекултивирано. Ние ще продължим да страдаме и то все повече и повече. Така или иначе, вие отхвърлихте. Районната инспекция за опазване на околната среда отхвърли този проект с едно уважително мнозинство. Но смятате ли, че това е окончателно? Въобще? Не, това не е окончателно. Това искам много добре да го подчертая. Регионалната инспекция по околна среда и води все още не е издала окончателно решение по ОВОС, т.е. по доклада за въздействие върху околната среда. Има 7-дневен срок, който тя трябва да се произнесе. И очаквано е, и такава е практиката, решението по ОВОС, който директора подписва, да съответства на препоръката на консултативния орган, какъвто е експертният екологичен съвет, в който и аз взех участие и който категорично този път се обяви срещу инвестиционното предложение. Разбира се, директора дори и да спази препоръката на експертния екологичен съвет, неговото решение в последствие подлежи на обжалване както пред административен съд, така и пред висшестоящ орган. Отделно от това има няколко течащи съдебни дела във връзка с случая и искам да кажа на хората да не губят така интерес към проекта, да не си мислят, че всичко е свършило. Тепърва ще трябва отново да защитим постигнатото в понеделник на експертния екологичен съвет. Това, което постигнахме ние, всъщност се явява отнемането на предимството, което
имаше досега Петрургия, защото те имаха предимство с решението на първия екологичен съвет до момента, който препоръчваше и даваше зелена светлина на проекта. Благодаря. Господин Пандъков, благодаря, който е експерт и хидробиолог. Чрез вас проследихме тази сага. Тя има продължение и, разбира се, означава твърде много и заостря вниманието около този сериозен конфликт. Продължаваме след малко.